Специално от един истински шампион, от Доминик Торето, лично и категорично. Специален поздрав за Радка и за децата Георги и Младенчо, гордостта на тати и на мама. За Доминик и Радка. Данчо Боса, най-хубав звук на микрофона, дай да гърми за тях. Едно семейство, много сплотено, всеки ги познава. Щастливите не са с пари, а с верните си приятели. Доминик го нарича, Радка до него застава. Георги и Младенчо, светлина им огрява. Радка е жената, до него устоява. Живот. Доминик Торето с нея всичко преминава. С честност и със съвест стигат всеки връх напред. Каквото и да стане, двамата завинаги, сърцата свързвани завинаги, заедно в света. Най-голямото богатство, децата на света. За Георги и Младенчо е цялата съдба. Във всеки труден ден ръка за ръка вървят, през буря и през вятър, с любов и уважение градят своя завет. Рамо до рамо двама, за тях живеят всеки ден, за тях се трудят, те за тях носят своя плен. За Георги и Младенчо се борят жар и план. Децата са надежда, светлина и вечер. Каквото и да стане, двамата завинаги ръка в ръка вървят през радост и тегла. Най-голямото богатство, усмивките в нощта. За Георги и Младенчо е цялата любов в света. Само с честен труд и много, много работа изградиха този дом с цялата си обич. Двамата заедно до края на света, във всяка стъпка с тях, във всяка своя мечта. Доминик и Радка с чест и с любов, животът им се пише като истински рай. Каквото и да стане, двамата са едно, сърцата им горят в един и същи май. Доминик и Радка и децата Светодом, завинаги заедно, рамо до рамо са те. Всеки ги познава, всеки ги уважава, от град Сливен чак до цяла Европа навън. За Георги и Младенчо всеки труд е благ, за тях се пее този поздравен кайф. Живи и здрави бъдете с дигната глава, за такова семейство се пеят тия слова. За Доминик и Радка и тяхното семейство, да са живи и здрави дълги, дълги години. Специален поздрав от Данчо Боса.